знам! Нека опитаме една лъжица! Моля! Разбира Изчакайте се. минута, Опитай! може ли? Ха-ха-ха! Излъгахте! Няма начин! Ще изям цялата нутела сам. Дан дори не си помисля и за това. Въпреки че, знаеш ли какво? Какво? Да, пробвах го. И няма да направиш нищо по въпроса! Ето твоята лъжица! Ах, сега е покрита с твоята слюнка! Няма да ям с това! Но имам пръст, така че мога да ям с пръстите си! Това е дори по-добре! Ох, и мога да ползвам 3 пръста! Ю, това е! Чакай! Толкова е вкусно! Човече, Чакай, заседна! какво? Ръката ми! Ха-ха, да, това е смешно! Изобщо не е смешно! Моля те, помогни ми, Булет! Не работи! Да! Проработи! Не, нямам много нутела, но ръката ми е пълна с нея. Добре!